Той вижда вълнуващото представяне на изображения от живота на Исус. Споделя, че тогава са се случили събития много по-изумителни от представените в Евангелието. Проекциите му разкриват също така много от хората, които са били на хълма при разпятието на Исус. Хора, които не били от неговото време, а били дошли там от други исторически периоди. Операция Троянски кон, например. Това, разбира се, е непознато за човечеството, но има немалко странни в кавички истории за така познатото дълголетие. По същият начин тук можем да си зададем въпроса: така ли го е правил граф Сен-Жермен, който е пътувал през вековете и всеки път, когато... Но не се впечатлявайте до толкова, че да придавате по-голямо значение на самия предмет, на самото изобретение, на самия елемент. През лятото на 2003 година е направено скандално разкритие в района на планините Бучеджи, Румъния. Свръхсекретният окултен отдел на разузнавателните служби Департамент 0 разкрива тайната на това място, което изцяло може да промени съдбата на човешката цивилизация. Скрит в тези планини, близо до околностите на Трансилвания, се намира и скрит сфинкс, който крие нови тайни. Чрез използване на най-модерна технология, Пентагонът засича мистериозна запечатана камера в самата планина, недалеч от румънският сфинкс, която е пазена от енергийна бариера. Един напълно непознат човек под псевдонима Радо Чинамар е станал свидетел на неща, които биха променили цялата представа на човечеството, благодарение на това, че е спечелил доверието на просветени личности и е станал част от загадъчността. Малка част, на което е бил свидетел със собствените си очи, има връзка именно с случката при румънският сфинкс, за която той ни споделя. Днес ще се потопим в разказът на Радо Чинамар, който ни споделя изключителни детайли относно секретните документи, файлове, проучвания и експедиции на разузнавателните служби, които се свързват най-често с древна извънземна технология. Какво откриват, каква полза има днес това за всички нас и какво е общото с египетските пирамиди, ще разберем в първа част за румънският сфинкс и тайната от Радо Чинамар в новият епизод на Скритата реалност. Добре дошли! Чинамар споделя, че Румъния не е поела финален ангажимент, що се отнася до запазване на тайната на това, което са открили. Но въпреки това, договорените срокове все още не са известни, нито подробните детайли на това, което наистина се е случило там. Мнението, което споделя Чинамар по въпроса, е следното. За момента методите, които се използват за пълното отстраняване на всеки опит да се научи нещо за това откритие, са дезинформацията и липсата на всякакво материално доказателство. Задачата не е лесна, но доколкото знам, бе осъществявана с успех до момента. По мое мнение обаче, това състояние на нещата не може да продължава още дълго. Ще анализирам тези аспекти, след като представя всички елементи, които постепенно доведоха до извършването на това изключително откритие на територията на Румъния. Пентагонът осъществява паралелно няколко секретни военни програми, една от които е тази за геодезичен шпионаж. В това се инвестират баснословни суми за технология, която надминава актуалните научни познания. Източникът на тези приказни технологии се пази, разбира се, в тайна, а причината можем само да гадаем, като си вметнем една скоба, че за всяко едно нещо, ако следите предаванията на Скритата реалност, обикновено хората, които споделят такива тайни информации от секретни служби и така нататък, не го правят публично и не желаят да бъдат в окото на медиите, защото се страхуват от това да не загубят близките около себе си и така нататък, а и са притиснати от много хора около тях. Дори някои от причините понякога са, че менталните възможности и информацията, до която достигат към момента,
не е необходимо да бъде предадена цялата на всички точно в това време, а е редно да бъде направено последователно, хапка по хапка, за да може всички да се адаптират плавно, иначе би настъпил шок. Важното е, че тук възможностите им надминават с приблизително 20 години настоящите при актуалният ритъм на развитие. Пентагонът притежава много геостационарни сателити, които имат точни цели за наблюдение. През 2002 един от тези сателити, който се базира на вълнова технология, засича определена структура във вътрешността на планинска област в Румъния, по-точно в определена зона на планините Бучеджи. Отначало се смятало, че става дума за странно карстово образование, каквито са били идентифицирани многократно по цялата планета. Но това се оказва нещо много по-различно от предполаганото. Преди да продължим, абонирайте се за канала, за да не пропускате предаванията, които готвим всяка седмица. За мен и за всички, които работят зад предаванията и за всичко, което правим, е огромно удоволствие. Исках само да отворя една бърза скоба и да изразя своите благодарности, защото без вас нямаше да мога да правя това, което обичам и това да е ежедневната ми работа. Благодаря ви от сърце, наистина. Знайте, че ние със сигурност тепърва започваме и готвим все по-големи и амбициозни проекти. И много ми се иска да ви разкрия подробности, но към момента ще си го запазя за себе си. Просто бъдете в очакване, защото вдигаме все повече летвата на развитието и се надявам информацията, която събираме за вас и тайните в скоби, които далеч не са тайни, ви стават все по-познати, все по-приятни, все по-разбираеми и успяваме заедно да си задаваме все повече и повече въпроси. Специалисти от отдела за анализ на секретните данни на Пентагона информирали по-късно началниците си, че има 3 аспекта, които повдигат големи въпросителни около регистрираните данни от зоната в Бучеджи. На първо място, кухината, открита в планината, нямала връзка с външният свят, намирайки се директно във вътрешността на планинските образования на определено разстояние от техният склон. На второ място, формацията имала форма на тунел, който регистрираните данни описват като много симетричен, завивайки изведнъж под ъгъл от 26 градуса към центъра на планината. Отгоре на всичко, траекторията на тунела била равна. За сравнение, ако считаме за определяща основа на планината, тунелът започва наблизо 1/3 от нея и след това продължава в перфектна права линия. Третият елемент обаче шокирал най-много служителите на Пентагона. Сателитното сканиране разкрило 2 огромни прегради на структурата в солидната каменна вътрешност, които блокирали началото и края на тунела. Тогава Радо получава от таен източник честта да види снимка на компютъризирана скица на странната конструкция от вътрешността на планината, която е пресечена от множество цифри и данни. Блокираните зони били обозначени с червено, което обяснява, че те чисто и просто са отблъсквали всякакъв вид сондаж или анализ, като че сякаш са пазели нещо в тайна. Много е възможно да става въпрос за нещо необикновено, за някакъв тип високочестотна енергийна преграда. Точно това заключили малцината, които били запознати с този мистериозен случай. Заключението се базирало, като започнали по метода на изключване всички други възможности една по една, включително и евентуални смущения от метали или руди. Но това, разбира се, води до един много по-деликатен въпрос. Кой е създал всичко това? Първата енергийна преграда в началото на тунела е издигната като стена и блокира входът към тунела. Втората енергийна стена е като купол или полукълбо и се намира на другият край на тунела, като блокира изхода. Все по-близо до центъра на планината и това, което се крие отвътре. Не знам дали си спомняте, но имаме специални предавания, направени за пещерите Самадхи и експедициите на доктор Ернст Молдашев. Ако ви е интересно, ще оставим линкове долу в описанието, гледайте ги, защото там в своите записки Молдашев споделя много сходни преживявания, че неведнъж военните са се опитвали, китайците, ако не бъркам, да минат през тези енергийни прегради. Говори се, че Хитлер също е изпращал хора да проучват какво се случва там, за да могат да стигнат до това знание. Не са успели да минат. Когато
са минавали, са описвали, че в началото е имало леко главоболие, след това много силно главоболие, след това е започвало да ти става лошо, да повръщаш и така нататък. Всичко ментално, което може да те спре, за да не достигнеш до това, което се крие по-надълбоко. Молдашев също се е опитал да последите на боговете, да стигне до огромните гиганти, които са в състояние самадхи на дълбока медитация, но и той е възпрян в началото на една от пещерите, когато просто не успява да издържи на менталната бариера. Иначе има още нива. За тези от вас, които им е интересно, има специални монаси, които посвещават живота си на това да се грижат за самите пещери. Те са специално обучени и всеки ден излизат и влизат по веднъж или по два пъти в пещерите, но за това се изисква специално ментално обучение, което е свързано директно с тези пещери и с тези същности, които са там, защото, както се досещате, не може всеки да влезе свободно. От Пентагона не успяват да разберат защо тунела завива зигзагообразно към централната зона на планината, нито пък разгадали значението на ъгъла от 26 градуса, който се появява в неговата система. Структурата е разположена успоредно на Земята, а куполната енергийна преграда се намира по вертикала и е проектирана под скалната формация, наречена Бабеле. Вертикалът излизал на приблизително 40 метра от нея между Бабеле и Сфинкса на Бучеджи. Един от тайните източници на Радо Чинамар му споделя за най-бързия, най-лесния и най-опростеният път, до който се стига до вътрешността на планината. Голяма е загадката и също на това за тези, които са създали всички тези структури, как са ги създали без външен достъп в планината, а директно от нейната вътрешност. Може да се предположи, че това е направено като мярка за максимална сигурност с цел да се запази целостта на мястото. Единственото обяснение за използваната технология би било, че по някакъв начин са затрупали главният вход на тунела, след като са активирали енергийната предпазна преграда. Това обаче изисква огромни количества камък, да не говорим за технологията, която е необходима за една подобна работа. Радо също така, забележете, получава и специална карта за достъп до конкретният регион. По същият начин картата е отговаряла на това, което са успели да изчислят от Пентагона. Най-лесно можело да се проникне централно от входа на планината, като началната точка се намирала в нейният склон приблизително 60-70 метра от първата енергийна бариера, разположена вътре. Думите на Чинамар относно решението са следните. Що се отнася до мен, бях изключително скептичен към това решение, защото бях наясно, че тези, които са създали съответната конструкция, са можели да се досетят за тази възможност и да вземат някакви предпазни мерки за нея. Все пак, източникът ми гарантира високотехнологичната подкрепа на армията на САЩ, която щяла да осигури изключително професионално съоръжение за бързо пробиване в скалата. Тази технология използва много мощна плазмена струя и въртящо се магнитно поле, като по този начин може да достигне до стените на тунела за по-малко от 2 дни, взимайки предвид и необходимата подготовка. Разбрахме се първо да използваме този вариант и в случай на провал да използваме по-краткият за директно проникване до енергийната преграда на тунела. Цялата операция, разбира се, се състояла в пълна секретност и това била идеята. След като проучили добре и разбрали какво точно трябва да направят, за да влезнат вътре, идеята била отстрани за всеки, който пита, това да изглежда като съвсем обикновена мисия на Департамент 0, без излишни въпроси. Важният ден настъпил и Чинамар продължава. Скоро си дадох сметка, че изобщо не бях в позиция да оценявам истинската стойност на цялата операция и че трябва да се смятам за късметлия, че ми се предлагаше неочакваният шанс да имам достъп до това, което смятах вероятно за най-важното откритие на новото време. Фактът, че бях повикан от този източник и че мерките за сигурност бяха толкова строги, ме убеждаваше, че наистина бе открито нещо от огромно значение. Това, което приковава вниманието му, е гигантският хангар, издълбан от скалата вдясно от входа на тунела. Тунелът е перфектен, с 10 метрова височина, високи стени, измазани, сякаш е бил току-що направен и естествено идва въпроса какви са технологиите, които са използвали тези по-висши същества, за да могат да направят такъв тип съоръжения, които да останат хиляди години непокътнати. Това не е само в румънските планини, това е
във всички такива древни съоръжения. В горната част хангара имаше механична система като перде, направено от полупрозрачен материал, което бе спуснато само на 1/4 от височината на входа. Две полусферични конструкции били резиденции на румънският и съответно на американският персонал. Тези постройки приличали повече на изследователски станции от друга планета и създавали приятно усещане за комфорт и голяма сигурност. Материалът, от който били направени, бил бял и ограден от шестоъгълни повърхности. В близост до върха имало широка лента от материал с тъмносин цвят. Когато Чинамар спрял до една от полусферичните конструкции само на няколко метра от едната страна на тунела, сърцето му започнало да бие силно. Отвъд широката бариера, пазена от двама неподвижни американски войници, се намирала вероятно най-грандиозната загадка на планетата. Какво бе открито в тази планинска зона? След поредният завой се простирал перфектен прав път от около 50 метра, който много приличал на тунел на метро. В дъното, в самото сърце на планината, се виждало нещо, което приличало на огромна порта, която сякаш се плъзгаше наляво, заемайки по-малко от 1/4 от широчината на галерията. Този вход се пазил от огромна плъзгаща врата. Технологията, с която разполагали американците, била изумителна. Плазмена машина за пробиване, която не била толкова голяма, но за сравнение на това изисквала специална екипировка, особено за тези, които се намирали около нея. Всичко се следяло на компютърни монитори, всяка една тяхна стъпка и пробиването до центъра на планината. Няколко метра след това се твърди, че Радо и мистериозните господа стигнали най-накрая до много интересна галерия, както я описват. Енергийната преграда представлявала енергийна проекция, но така и не успели да разберат кой е този, който я е поставил там или как се е задържала хиляди години в действие. Когато стигнали до галерията, не могли да проникнат през нея. Когато разгледали обстойно мястото, забелязали един голям, перфектно изрязан квадратен участък със страна приблизително 20 см, който изглеждал инкрустиран в стената на планината. На него бил начертан един равностранен триъгълник с върха нагоре. Това бил ключът, който са оставили тези, изградили структурата. Проблемът с енергийната преграда се състоял, забележете, в честотата на вибрациите. Почувствах, че между мен и енергийната преграда съществува някаква съвместимост, нещо от рода на взаимен магнетизъм и усетих, че бях преминал теста по личната вибрация с успех. Не спрях все пак да се питам каква степен на технологично и духовно развитие са имали тези, които бяха създали този истински праг за енергийна проверка, който съвременната наука не може да разбере, камо ли пък да възпроизведе по някакъв начин. И така, без да се усети, Радо преминал през преградата, като единственото, което усетил, било приятно гаделичкане по тялото. Всеки друг, който се опитвал да премине, получавал силно главоболие, световъртеж и гадене. Чинамар натиснал ключа, като премахнал преградата временно. Каменната врата пред входа започнала да се плъзга тихо, почти без никакъв шум. Така видяли голямата галерия, която била осветена, без да съществува никакъв светлинен източник. Тя свършвала изведнъж в гигантска зала към вътрешността на планината. Краят на голямата галерия водел до друга зала, но за разлика от нея, помещението, което те нарекли залата на проекциите, било кръгло, с кръгла форма. Много интересно име, залата на проекциите. Самият Радо споделя, че когато влезнали в залата на проекциите, имали усещането, че те вече се намират в друг свят. Подът бил същия, като в другата галерия, но се отличавал с тюркоаз и също така всичко около тях, което може ли да видят, със сигурност не изглеждало като нищо, което са виждали до момента на планетата Земя. Още в началото вниманието се приковало в задната страна на залата. На половината от обиколката си залата се свързвала с каменната стена на планината. Половината от обиколката на залата на проекциите била покрита от каменния зид на планината. В този масив каменните стени били високи приблизително 10-12 метра и в тях са открили 3 огромни входа на тунели, един отпред, а другите 2 симетрично от едната и от другата му страна. Те били леко осветени в зелена светлина. Интересно е, че в самата зала се намирали каменни маси във формата на буквата Т,
които продължавали по краищата на стените. Тези от вас, които им е интересно, по принцип сега не можем да спекулираме дали в този случай е така, идва от Теос, което на гръцки значи Бог. Има интересна писменост, която е много сложна и не могат да я прочетат, но успяват да намерят прилики в това, че има триъгълници и кръгове понякога в писмеността. Намирали се по 5 маси от всяка страна и на някои от масите имало предмети, които били неопределими. Приличали на технически инструменти от научен характер, но не били познати до момента на тяхното откриване, като Радо споделя по-нататък следното. Опитах се да преместя една от тях, но беше много добре закотвена в земята. Фините кабели бяха изключително гъвкави и леки, а във вътрешността им можеха да се видят малки светлинни импулси, които се плъзгаха по цялата им дължина. 2 от масите бяха празни, покрити само от фин слой прах с оранжев цвят. Истинската изненада идва с отличителния елемент, който кара учените да кръстят залата именно залата на проекциите. Когато човек заставал пред някоя от масите, едновременно с неговото заставане се проявявал холограмен образ, който представлявал аспекти от дадена научна област. Изображенията били триизмерни, цветни, приблизително 2,5 метра високи. Проекциите се появявали сами, сякаш от само себе си, и в същото време зависели от човека, който излъчва команда към тях. Т.е. от този, който прави избор към тях или решава и си пожелава какво иска да научи, какво иска да му се даде, какво иска да види. Ако си спомняте, за тези от вас, които познават в малко повече детайли Супермен, за тези от вас, които са гледали филмът Човек от стомана, дори и новият сериал, който излезна Супермен и Лоис в HBO, ще видят и ще забележат мястото, до което ходи Супермен, което е към момента единствената му останала връзка с неговият свят и планета Криптон, която е загинала в неговата вселена, и там са останали архиви, записи, технология, която не е позната на Земята, точно такъв тип холограмни изображения и технологии. Вижте ги. Сега ще се постараем да ги покажем на екрана, докато говоря за тях, но моля ви, отделете си няколко часа и прегледайте филма, защото има изключително кодирани послания за хората, които умеят да гледат с малко по-широк поглед. Това със сигурност не е случайно съвпадение, но това, което описва Чинамара в своите експедиции, е много сходно до това, което ни показват в преживяванията на Супермен, или това, което той е донесъл като знание за своята извънземна технология на планетата Земя в въображаемата вселена на DC. Докоснах леко един от квадратите, който беше най-голям, и холограмата започна да представя анатомичната структура на човешкото тяло. Всъщност, бързо разбрах, че става въпрос за собственото ми тяло от един специфичен белег, който имах на ръката. Въпреки че не се движех, видях холографско изображение на различни части от тялото си, които постоянно се сменяха, представяйки ме от различен ъгъл. Ако вдигнах пръста си от този квадрат, изображенията с растения и животни се връщаха. Ако предвижех пръста си към средата на квадрата, изображението показваше вътрешността на тялото ми, предлагайки по този начин проекция на вътрешните ми органи според позицията на пръста ми върху квадрата. Разбрах, че премествайки пръста си по определен начин, получавам увеличение на зоната, която наблюдавах. Изумлението на Чинамар било безгранично, защото увеличавал до невероятно малки пространства, преминавайки през собствените си клетки, през ядрата им, стигайки до молекулярно ниво. Всичко било като един сън. Но как така цялата тази напреднала технология се намирала точно тук, скрита с хилядолетия, и изобщо кой е структурирал всичко това? С една дума, за един миг се надминавали и най-смелите мечти на всички учени. Когато някой докосне от други квадрати, те светвали в оранжев цвят, като се появявала и непозната писменост отново. Ако едновременно се натиснели няколко квадрата или два едновременно, например, технологията показвала много сложен ДНК анализ, който показва подробно на молекулярно, на атомно ниво как могат да бъдат свързани и да си взаимодействат тези, които са натиснали бутоните.
Появявал се подробен анализ на генетиката на двата индивида, като се проявили и възможности за опции за създаване на нова хибридна форма между тези, които са натиснали квадратите, което е скандално. Подробно е описано как да се случи, подробно е написано как става, ако желаеш да се случи и съответно какво да правиш, за да се случи по най-правилният начин. Тоест тук се споделят неща, които отново подкрепят тезата и теорията, че началото на човешката цивилизация преди много години може би е било поставено по хибриден начин, както се казва. Сякаш тези, които са създали това, са искали да оставят цялото това безценно съкровище, но не са искали да знаем кои са. В залата на проекциите са намирали и проекции от областта на физиката, космологията, астрономията, архитектурата, геометрията и една област, която представлява характеристиките на няколко интелигентни раси, които не приличат особено на хора. Информацията била толкова обширна, че няколко екипа от учени можели да прекарат там няколко години, без да се притесняват от изчерпване. Всичко това създало впечатление за една огромна вселенска библиотека, която бе синтезирана по гениален начин от една мистериозна, изключително напреднала цивилизация, както от духовна, така и от технологична гледна точка. Забележете на какво се натъкват. Натъкват се на едно приспособление, което има цилиндрична форма. Откриват го зад единият ъгъл. Има кабели, вид кабели около него. Не могат да кажат дали са кабелите, които ние познаваме. Нещо, което прилича на кабели. С сензори по края, като те го определили като древна мисловна машина. Това, което в днешно време ще срещнете като мисловна машина, ако се поровите достатъчно, ще се запознаете с един от методите на дадени правителства и секретни служби да следят други хора, личности и така нататък, тези, които им трябват, чрез познатият метод Remote Viewing. Remote Viewing какво представлява на практика? Това е възможност да виждаш от която и да е точка на планетата Земя в друга точка на планетата Земя, какво се случва в реално време. Да можеш да наблюдаваш от дистанция, безжично, чрез свободната енергия, потенциала и квантовото поле, което така или иначе се съдържа и се намира около нас и в нас. Remote Viewing просто е по-модерен начин да се изрази това, което ние си можем по подразбиране. Ние така или иначе си получаваме информация по същият начин. Това е просто елемент, един предмет, който се е формирал чрез технологията в физически вариант и го прави по-достъпно, като на принципа да го видя, да го пипна, да го пробвам, за да го повярвам, вместо да го повярвам и да видя, че работи. Ние така или иначе си го можем, на който му е интересно, може да се пороби и да разбере какво е Remote Viewing, но мога да ви потвърдя, че същото нещо, което прави Remote Viewing, може да го направите и в медитация. Стига да искате и да сте любопитни. Това, което се опитвам да кажа, тези неща са изключително интересни, тези неща са изключително любопитни. Много е готино, когато видиш техният ефект на живо, но не се впечатлявайте до толкова, че да придавате по-голямо значение на самия предмет, на самото изобретение, на самия елемент, отколкото на вашите собствени ментални способности. Защото те са тези, които са създали този предмет за улеснение, а не обратното. Просто го имайте на предвид, а нека всеки прави това, което реши за най-добре. Чинамар предполага, че тази машина е проектирана по размер от нейните създатели, приблизително 3,5 метра, като вероятно съществото, което се свързва с сензорите във вътрешността на цилиндъра, е било в състояние да контролира много голяма психична енергия и съответно да я насочва. На разстояние приблизително 10 метра зад командното табло се намирал купол, а пред него съд във формата на антична амфора. Забележителното тук е, че съдържанието на тази амфора е една от основните части на откритието. Тя била без шарки и без надписи. По странен начин вътрешните стени на амфората излъчвали една лека синя светлина, която придавала още по-магически отблясъци на белият прах. Тя била направена от червеникав метал без дръжки, елегантният капак не позволявал да се види какво има вътре, но под специална светлина се виждал един много фин, блещукащ прашец с бял цвят. След като анализират този прах, те откриват, че това представлявало непозната кристална структура на моноатомно злато.
То е производно на златото и е блестящо бяло, като атомите му са разположени в двоизмерна решетка, за разлика от обикновеното злато, което има жълт цвят, и атомите са в триизмерна. Много е трудно да се получи такъв тип злато на прах, особено в неговата много висока проба, както е описано в някои антични текстове и в малкото автентични алхимични указания от Средният изток. На практика, съвременната наука и до ден днешен не може да получи тази изключителна чистота на моноатомно злато. Дори така са наблюдавани невероятни терапевтични ефекти върху живите тъкани, по-специално отнасяйки се до способността им за регенериране. Затова съществуват много малко източници на информация, отнасящи се до технологията на получаване на този тип злато. Тайната на този прах е, че най-вече стимулира някои енергийни потоци и променя структурата на клетките, по-специфично на невроните. С други думи, предизвиква много бърз процес на подмладяване, като това се използва от някои конкретни личности в миналото специално, за да могат да изпълняват по-дълго време зададената им мисия. Разбира се, при условие, че консумира този тип вещества от време на време, в точно специфично време с специфични указания, може да издържи много години живот и да остане в същата форма на физическото си тяло. Това, разбира се, е непознато за човечеството, но има немалко странни в кавички истории за така познатото дълголетие. По същият начин тук можем да си зададем въпроса: така ли го е правил граф Сен-Жермен, който е пътувал през вековете и всеки път, когато са го видяли и са комуникирали с него, той е изглеждал по един и същи начин. Древен алхимик, пътешественик в реалностите. Когато учените изследвали този прашец, разбрали, че, обърнете внимание, той е бил смесен с друг елемент, който не е познат на Земята и до днес. Когато Чинамар стъпил на повърхността на квадрата пред малкият купол в центъра, отново останал без думи. Тогава се появила огромна холограма с движещи се елементи, проектирана от процепа на купола. Бързо разбрал, че това били основните аспекти на изключителното далечно минало на човечеството още от неговото създаване. Макар да била кратка презентация на миналото ни, съдържала информация, засягаща скритият произход на човечеството, а по темата той казва следното. Убедих се във фалшивостта на еволюционната теория на Дарвин, що се отнася до човешкият вид. Нейната основна грешка не се състоеше толкова в концепцията, която е общо известна, колкото в непознаването на конкретни елементи, които са се случили на Земята в изумителното далечно минало. Аспектите, които видях, бяха синтезирани и реализирани по изключително интелигентен и в същото време дълбок, интуитивен начин. Почувствах, че краката ми омекват от емоции и застанах на колене, продължавайки да наблюдавам реалните изображения на най-важните аспекти от историята на човечеството, включително истинският му произход, който поражда толкова много разногласия в наши дни. За нещастие, разбира се, не му е позволено да споделя повече по темата, малкото, което споделя, е следното. Невероятно е как това, което се смята за действително случило се, е до голяма степен лъжа, докато митовете и легендите, които пълнят книгите с приказки и които се смятат от повечето хора за продукт на развинтена фантазия, са почти напълно истински. Това странно изопачаване е причинило много проблеми и конфликти между хората в времето. Проблемът бил, че периодът, обхванат от холографските проекции, бил огромен, няколко стотин хиляди години. Това не може да бъде разчетено и разгледано за няколко седмици, за няколко години дори. Стигат до заключението заради информацията, която получават, че целият комплекс, в която се намира планината, е минимум на 50 до 55 хиляди години. И уроците и информацията, която получава, и били на пръв поглед много лесно разбираеми и прости, но в същото време изпълнени с толкова много детайли, че всеки един би се объркал, когато тръгне да ги изследва. Видях истината за египетската цивилизация и начинът, по който са били построени структурите на територията на Египет. Истина, която е напълно различна от нелепостите, поддържани днес от египтолозите. Видях какво в действителност се е случило по време на големия потоп, къде са корените на последвалата човешка раса.
Отначало той си помислил, че холографската проекция ще му покаже произхода на човечеството до момента, в който се е създала планината. След това той се изненадал, защото холографските проекции започнали да му представят развитието и живота на различните раси и цивилизации до 5 век след новата ера. Никой обаче не може да каже каква е причината, поради която историческата информация свършва точно до този момент. Тогава социалната система на населението и цялата планета Земя са били много по-различни от това, което познаваме днес. Той вижда вълнуващото представяне на изображения от живота на Исус. Споделя, че тогава са се случили събития много по-изумителни от представените в Евангелието. Проекциите му разкриват също така много от хората, които са били на хълма при разпятието на Исус. Хора, които не били от неговото време, а били дошли там от други исторически периоди. Операция Троянски кон, например. Тези човешки същества, които не се отличавали по облеклото от присъстващите евреи в момента на разпятието, все пак имали напълно различни черти от тях и по тази причина гледаха да крият лицата си колкото се може по-добре под диплите на дрехите си. Холограмата също така представяла и част от живота и духовната мисия на други изключителни личности от много далечното минало на човечеството, които наистина демонстрирали едни изумителни божествени дарби. Той продължава като казва, че е видял и действията на големи духовни реформатори от преди приблизително 18-20 хиляди години, за които не се знае абсолютно нищо. Холографската проекция продължила само час и половина и той успява за това време да бъде изключително фокусиран в момента, за да запомни всичко, което му се дава като информация и следователно след това да го сподели с всички тайни служители около него и част от тази информация да стигне евентуално до нас. След изчезването на холограмата останах неподвижен за известно време, гледайки в нищото. Това, което се случва, е изключително интересно и със сигурност има хора, които не вярват на такъв тип истории, но би ги посъветвал да бъдете по-широко скроени, да се научите да приемате малко по-различни гледни точки, защото дори някои от тях да не са вярни, дори някои от тях да не са така, те ще доведат до нови, които в крайна сметка ще бъдат така. В крайна сметка ще дадат отговор на някой, който има нужда от точно този отговор. Във втора част от разказа на Радо Чинамар ще разгледаме обиколката му под древната Хеопсова пирамида, какво намира там и как е свързана с румънският сфинкс и залата на проекциите, за която току-що стана дума. Цялата тази информация, която имам честта да ви споделя, е от книгата "Подземните тайни на румънският сфинкс", представена от издателство "Паралелна реалност". Ако някой от вас има желание да си купи книгата, да я намери, да се обърне към издателството, направете го. Наистина това са много стойностни материали, много стойностни писания, които е редно да бъдат разпространени, за да може хората да бъдат информирани. Каква е тайната на дълголетието и какво намира Радо Чинамар в една от окултните зали в Древен Египет? Ще разберем във втора част от неговото приключение. А до тогава, поклони, благодаря, че бяхте с нас. За мен е огромно удоволствие. Бъдете много здрави, пазете си умовете и до следващия път.